Любимо ме прати до магазина. Има ли мъже в залата? Има ли? Има, да. Значи знаете за какво говоря. За списъкът. Ето едно списък, че съм ти приготвил. То няма нищо общо с списък, по-прича повече на хайко. Яйца, сирене, нещо за вечеря, децата са гладни, плюк. Яйцата 6 ли, 12 ли, размер L, размер М, пътъче ли, кокоши ли, сиренето, квета ли, крави ли е, синьо ли е, 5 кила ли е, теникия ли е. Сега ще кажете, да, но това жените го правят, защото не знаят какво искат. Те знаят какво искат много добре, искат ние да сгрешим, да могат после да мрънкат. Точно така. Да сега, точно това сирене ли взе, не го харесвам. Нямаше ли друго за вечеря, аз нали ти написах? В неделя се връщам от репетиция от тук и получавам съобщение жена ми. Моля те, вземи ми нещо сладко. И аз пиша, конкретизирай. Не знам нещо да е сладко. 2 дена не ми говори, защото съм изял пакет захар. Какво по-сладко от захар? 2 пакета захар.